Камелия Цекова е седми клас. Учи в средно училище Петър Берон в град Костинброд. За нея онлайн обучението е по-трудно от часовете в училище. Причината, според Камелия, е, че липсва достатъчна комуникация и обяснения от страна на преподавателите. Теснявам се да ме оценяват онлайн, защото срещам трудности при новия материал. Но според Орхидея Делиева, която е заместник директор в столичното училище, онлайн оценяването на този етап е необходима част от учебния процес. Оценяването на учениците тече през цялото време на електронното обучение, защото учителите задават домашни работи, проекти, тестове и така нататък през всичките тези дни. Те водят бележки относно това кой как се е справил, така че няма нищо ново на този етап. Много лесно учителите ще могат да поставят оценки на своите ученици, защото обратната връзка е много важна, както за учениците, така и за учителите. Децата очакват мнението на учителя. Това е моментът, в който те ще видят под формата на оценка как са се справили и да знаят как да наблегнат за напред в обучението. Основен проблем в системата продължава да са учениците, които не разполагат с компютър и интернет. Много се надявам това да са малък процент в България. За тях не виждам как на този етап могат да се случат нещата, но много се надявам на 13 май да се върнем в училище и тогава да има достатъчно време тези ученици да бъдат изпитани. Към момента няма информация за точния брой на учениците, които нямат достъп до онлайн обучение.